Здравейте хора, аз съм Златанов и днес е ден 13, така че нека направо започваме към видеото. Добре, за днес като за начало ще започна пак с обработката на кратки видеа, така че направо ще ви покажа кадри от това. Така, вече приключих с обработката на кратките видеа и сега направо ще започвам да гледам CapCut курса и ще ви покажа кадри от това. Добре, вече приключих с гледането на курса. Гледах го към 2-3 часа, но понеже вече се стъмня, аз имам да обработвам този клип и да му направя тъмнел. Това ще е за днешното видео. Надявам се пак да ви е харесало, макар и да е по-кратко, и се надявам да се видим утре.